това е пореден епизод от Vanilla Survival. Тук при мен не е Mighty God. Той отиде до магазина и ние само малко ще го потролиме. Сега гледайте. Така. Ето. Вижте. Сега ще го добавя. Изчакайте. Сега ще го добавя. Сега го добавя. Сега го добавих. Ало? Какво става, бе? Нищо, сега ще влезна в Майнкрафт. Ти в сервера ли си? Ама аз съм Къде съм, бе? Къде съм? Къде си? Не знам, някъде съм под... Верно ли? Да. Къде съм, бе? Къде съм, бе? Не знам. Да не ти се е бъгнало нещо? Нещо ми се е бъгнал. Не мога и да скачам. Бъгнал съм се. Какво ще правим сега? Ето, бе. Излезнах, бе. Какво е? Hello again, guys. Ти нали знаеш, че аз снимах? Така ли? Да. Супер. Добре. Ама не знам как се бях гличнал там. И аз. И сега снимаш ли? Снимам, да. Какво ще правим? Не знам. Какво правим? Второто творение на природата ли? Трето. Не знам. Какво ще правим? Не знам. И такова време снимаш? Не знам. За от... преди 5 минути някъде. 5-6 минути. Ма аз не знам как попадна там. Ма и аз не знам. Бах ти бъгъвия Майнкрафт. Какво ще правим? Ще обикалим в кръг. Не ще правим. Хайде. Какво? Мината няма копаем, защото имаме прекалено много диаманти. 6 или епизод, кой беше там. Имаме много диаманти. Ай, строиме нещо. Какво? НЗ. Скоро може да биеме Ендър Драгона вече. Айде, искаш ли са? Само нямам Ендър Пери. Ако искаш да ходим да биеме... то са стана нощта. Айде да ходим да биеме Ендърмен. И между двата клипа ще ходя да търся такова... В Недър ще ходя да търсим такова, бе. Такива замъци. Nether Fortress. Ма не ме следвай.
Къде? Да убивам такова ли? Ходи на някъде. Убивай ендермен. Добре. Май тебе да не те убил. Може Ще да си му чак глупости. Ако намерим Nether Fortress и направим полшинки и ще дигаме лево от блейзовете. Има пасет. О, намерих такова къщичка на вещици. Ма няма вещици. Няма да е гриф. Кажи като намериш ендермен. Окей. Аз намерих един. Намери ли? Да, но не си телепортирам се. Да, окей. Не ми дропна ендерпер. Аз много няма се отдалечавам от къщата, защото... Аз нещо не мога да намеря. Аз тук намерих. Ще намерим после, след епизода. Ще ги биеме 2 часа и повече. После ще пребием Ендер Драгон. А ти го търсиш на осветеното място. Аз нищо не виждам, като съм там на тъмното. Увеличи си брайтнеса. Искаш ли да паузирам клипа да намериме? И после, като вземе там 15 ендер перли, ще... Окей. Да. Сега ще да... Пичо. Здравейте, ето ни пак. Ние 1 час бихме ендермени. Също намерихме Nether Fortress. И бихме там блейзове. И също си набавихме от тях както виждате, много XP. И също и малко Blaze Rod. И си крафнахме ендерай. Да. Ети. Къде ги мет... Къде ги метна, бе? Ето ги. Ето 14. И... Enchantни нещо, меч ако искаш. И виж на къде е енда. Няма днеска го намираме, просто в този епизод, но... Само да видим на къде е. Дай. Не много, какво напред? 102, бе. Нищо. Едната се такова. Вземи. Не може такова се във въздух. Оги. Сега е точно 12, нищо после. Пребием след епизода още малко. Добре. Какво си? Натаме. С тия си ме бил, бе. Енчантни си меч, ако искаш, има даймонд. Аз нямам. Ходи си направи. Или ти вече направи кирка? Не съм направил кирка.
Ходи си направи меч. Аз па съм 11 левел, защото през половината ни пътешествие до Недъра бях АФК. И съм малък левел. Аз имам 20. Кажи блезовете, бе. Блез родовете. Да, бе, ето. О, в какво стана са? Какво направи? Ми не. Какво не, бе? Нищо, ама... Я ми направи ти, защото на мене ми... Като цъкна крафтинг тейбъла ми става някакво бяло и не мога да видя... Да е. Как да... Ето ти такова. Ето ти... Дай ми. Ето, отзаде. Едно дай, ма как ще направиш между? Така. Добре, бе, къде има пръчки, бе? Аз ти дадох. Къде? Да. Ето си. Метах ти. Кой е лево? Ми... 9, 11, 30. 30, бе. Плюс 7 атак, демидж ми дава. Добре, ама какъв ти инчант, бе, това? Някакъв кнок. Кнолбак. Дай ми го. Ето. Кнолбак 2, лутинг 2, шарпнес 3. Ми добър е лутинга, знаеш за какво? За. Да имаш по-голям шанс да ти дропват айтем. Примерно, сега с него ще бием ендермените и имаш по-голям шанс да ти пусне ендер пер. Ага. Дай ми го. Ето. И какво сега? Аз ще го спирам и другия спирай, епизод бе. ще го намерим. Да, епизод, че... Сега пак ще Елиминираме побиеме ендермент. малко. Ендермен. Бием ендермени, бе. Много ясно. И това беше от нас. Не забравяйте да се абонирате. От мен е чао. И от мен е чао,